Изследват още пациенти в Хасковското инфекциозно отделение за коронавирус. Опашка от безработни пред бюрото по труда в Хасково. Премиерът и валията на Одрин се срещнаха на граничен пункт Капитан Андреево. На 30 март, добър вечер с новините на ЕТВ. Мъж и жена от маджаровското село Златоустово са настанени в инфекциозното отделение на Хасково под наблюдение. Те са контактни на заразената с COVID-19 млада жена. Чакат се резултатите от взетите им проби, съобщи директорът на Хасковската болница доктор Георги Гелов. Всички изпратени проби вчера са отрицателни, включително и на медицинския персонал, приел заразената хасковлийка. Общо 4 пациенти с грипоподобни симптоми са транспортирани през изминалото денонощие от спешна помощ до Хасковската болница. Жената дава положителна проба за COVID-19 в стабилно състояние. В момента тя е с кашлица, без температура, в задоволително към добро общо състояние. Тя ще престои в нашето отделение 14 дена, след което преди, ако всичко върви както до сега, добре в нейното здравословно състояние, ще бъде направено тестуване и ако тя се окаже отрицателна на тестовете, ще бъде изписана за дома, където тя трябва да остане още 14 дена в карантина до 28, в домашна карантина. Иначе в отделението постъпват болни, които са с наподобяващи симптоми, такива като грипоподобни и наподобяват заразата с коронавирус, които се изследват ежедневно. За сега не сме установили други пациенти, които имат наличие на COVID-19. Отделението разполага с 4 инфекционисти и специализант, припомни доктор Гелов. По дарителската сметка вече са постъпили над 19 000 лева. 15 000 от тях са преведени на фирма за доставка на 10 пациентски монитора на стойност 30 000 лева. До 10 април се очакват и 2 респиратора, единият дарени от Григор Димитров. Подготвяме едно отделение цяло, където ще има изнесена реплика на УРЛ с апарати, персонал. Затова, ако се наложи да бъдат интубирани пациенти от коронавирус, те ще бъдат локализирани там и ще отделиме персонал, който да се занимава с тяхното лечение. Докато те са малко на брой, ще се работи само в инфекциозно отделение. Тоест, нали, за един човек или за двама или за трима не си заслужава да разкриваме цяла нова клиника с специален персонал, специални защитни облекла, които, нали, също това е ресурс и то не е много малък. В Хасковското ДКЦ-1 вече са пристигнали 100 бързи теста за изследване. Такива ще се получават периодично, но ще бъдат тествани пациенти, изпратени само от личните лекари. Те ще се правят в специализирани лаборатории, ако тестът се окаже положителен. Пациент има два пътя. Един е, понеже всичко това е платено за негова сметка, и то на прилична цена. Един тест ще струва между 25 и 35 лева. Не е включено по здравноосигурителни критерии. И от там нататък, ако е позитивен, има вариант за карантина в дома и термометриране за 14 дни, както и другата стандартна на контактни болни карантинирани граждани. И втория вариант, ако иска да направи така наречен PCR тест, тогава вече здравното заведение поема отново платено PCR-а, който се извършва в националните лаборатории. С напредване на епидемията хората стават все по-тревожни и търсят личните лекари дори и за най-малките симптоми. С засилване на карантинността и с това, че и нашата система не работи така както трябва, ще се появяват все повече и повече въображаеми пациенти с коронавирус. Тъй като, нали, и страха в населението, и страха в лекарите от доболнична помощ, то е ясно, че създава се една ситуация, в която, нали, има и малко паника. Призива ми към гражданството на град Хасково е да не изпада в паника, да спазват всички предписания и наистина, когато имат оплаквания, първо да сигнализират своя общо практикуващ лекар, да се вслушват в съветите, които той ще им даде, и основно да спазват карантината.
сравнително малка част от хората развиват осложнения и те винаги имат някакъв дефект. Независимо на колко години са, бил той имунологичен, бил той физически, бил някакво системно заболяване, което компрометира имунитета. Да, ако някой каже от тук присъстващите, че ние сме 100% готови да посрещнем, значи няма да е коректен към вас. Никой не може да знае какво ще се случи. Да, системата ще бъде натоварена, да, системата е максимално подготвена в рамките на възможното, като човешки ресурс, като материална база, като защитни системи, като медикаменти, като квалификация. Но оттам нататък какво ще се случи, не мога да кажа. Кметът Станислав Дечев съобщи, че вече има глобени за нарушаване на забраната за посещение на парковете. Виждам, че в последните два дни има малко разпускане от гражданите на община Хасково. Използвам камерата отново да ги призова да спазват лична хигиена, да не се разхождат в паркове, в градини. Започнаме от вчера, вече има и съставени глоби. Да не стигаме до това, да проявим самодисциплина, всеки един от нас да се остане вкъщи, да излиза само в неотложна нужда до аптека, до магазин, до работа, да ограничи максимално социалните с контакти. Мерките по дезинфекция са засилени. В квартал Република вече ще се дезинфектира ежечасно. Там ще има и медиатори, които ще обясняват на хората опасностите на заразата. Екип от 11 психолози към общината пък е на разположение и ще дава консултации на желаещите. Опашки от безработни пред бюрото по труда в Хасково, колоната от хора стигаше до паркинга на 21 век. Някои негодуваха, други чакаха търпеливо. Трети недоумяваха как се допуска такова струпване в дни на карантина. Русица чака от един час пред бюрото по труда в Хасково, за да се регистрира като безработна. Останала без препитание преди две седмици, когато бе въведено извънредното положение в страната. Как се справяте от дома без доходи? Трудно. Мъжа ви работи ли? Не съм семейна. Атанаска Грудева работила 11 години като болногледачка в Гърция. След като затворили границата обаче, останала на пътя. До този момент не мога да се върна, нали, там. Трудно е. И съм без пенсия, и съм без доход. Ами не знам какво да правя. И така в пенсионна възраст съм, но трябва да чакам още 3 години, за да взема пенсия, понеже ми липсват 5 години трудов стаж с осигуравки. Между 50 и 60 души се регистрират на ден в бюрото по труда в областния град, преди коронавируса. Толкова са били за месец. Съкратена ли сте? Да, съкратена. Къде работихте до сега? В една шивашка фирма. Останахте без работа? Да, останах. Защо? Те могат да работят шивашките фирми? Могат, ама... Какво ви казаха, няма работа? Няма работа, да. Пазарите не вървят. През април се очаква още по-голям наплив, тъй като най-големият завод в региона, Язаки, затвори врати. Според хората, опашките тук не са нормални в условията на епидемия. Това не е опашка, това е скупчване. Първото, което е. Другото, което е, тук съм от 9 часа и хора преди мене влизат. И аз влизам. От бюрото по труда обясниха, че вътре хората се допускат по един. Останалите чакат отвън, като има указания да са през 2 метра и при възможност да са с маски и ръкавици. Помещенията се дезинфекцирали по 3-4 пъти на ден. Оттам напомниха, че документи за безработица могат да се подават и онлайн. Необходимо е обаче лицето да има електронен подпис или ПИК-код от НОИ. Премиерът Бойко Борисов се срещна с валията на Одрин Екрем Джаналп на граничния пункт Капитан Андреево. Двамата увериха, че са взети всички мерки за придвижването на камионите между двете страни. Премиерът Борисов и вътрешният министър Младен Маринов инспектираха граничния пункт Капитан Андреево. Там вече е спокойно и опашки от чакащи камиони по магистралата няма. Приятелството между вас и господин Ердоган, нашия президент, се рефлектира в всичките отношения. Това място, което се намираме в момента, е най-голямото второ място на света като граница, като граничен пункт. Винаги е с голяма натовареност. Но благодарение на връзките между нас, ние много добре се справяме в този пункт. Според факта, че работим на 24-часова смяна, ние свършихме опашките на тировете. Защото превозвачите нашите ме подплашиха, че пак са спрели камионите и затова исках тая среща. А или на мода чок, те ще ги редирам. Но такъв ред за дезинфекция, за подреждане, за пред буферните паркове, паркинги.
организация от двете страни, валията, граничните полиции, вътрешните министерства. Защото това ще продължи дълго. А този зелен коридор трябва да работи. Борисов подчерта, че държавата активно работи, за да може камионите на капитан Андреево да минават бързо, а шофьорите да не чакат. Представители на превозвачите благодариха на премиера, че за пореден път след намесата му проблемите са разрешени. Принципът е нашите камиони да минават бързо, нашите шофьори да не висат по границата и нашите стоки и товари да върват бързо. Това е принципът. А за да не го изговаряме толкова гласно, затова казваме, че всички минават през паркинг. Буферният паркинг за тирове на бившото летище Узунджово функционира добре, смята премиерът. Паркинга за сега на Узунджово върши много добра работа, много са доволни хората. Относно декларацията на общинските съветници от БСП, които изразиха безпокойството си от разкриването му, Борисов заяви. Те какво желаят? Да не е в Хасково до границата или Узунджово, а да е в Стара Загора. То е едно и също. Просто нали искаме да свършим на тези хора работа, да максимално бързо да ги изведем от да влезат на магистралата, ни са висели по границата. Според премиера, хората вече са се дисциплинирали. Хората вече са много дисциплинирани, с изключение на вас, които се струпват и продължават да се струпват, и не е редно. Нали, може да се спазват повече правилата. Проблемът е, когато е събота, нали, и топло време. Тогава все едно се крият от някои и искат да излезат навън. А това е, виждате, в Турция първия случай е, мисля, че с 3 дена преди нас или след нас, не си спомня, те имат над 10 000 и имаме 300 човека. Затова мерките си важат. Дано не се налага и повече ги затягаме. Просто, разбирате, ние не играеме на криеница. Хората, нали? Това не е нещо да нажмичка, да надхитриш някого. Нали? Вътрешният министър Младен Маринов обясни, че глобите на нарушителите ще се събират по досегашния установен ред. 30 тона отпадъци са почистени и извозени в последните дни в 20-километровия участък от автомагистрала Марица преди граничния пункт Капитан Андреево, съобщиха от агенция Пътна инфраструктура. Това стана след като чакащите на магистралата тирове бяха насочени към буферния паркинг на бившото летище край село Узунджово. След насочване на чакащите тирове към буферния паркинг, агенция Пътна инфраструктура почистила участъка от автомагистралата и прилежащата двуметрова ивица. Днес почистването продължи в по-широк периметър около пътя. От агенцията апелират шофьорите да пазят чистота. Ще бъдат поставени и знаци, че е забранено изхвърлянето на отпадъци като част от мерките за ограничаване на COVID-19. Във вторник ще бъде дезинфекцирана отсечката от автомагистралата. Дезинфекционните мерки ще струват над 100 000 лева, уточняват Отапи. На буферния паркинг край Узунджово е осигурено място за около 1500 тежкотоварни камиона. На този етап това е достатъчно, но АПИ имат готовност да подготвят терен за още около 1500 камиона. Паркингът е почистен и дезинфекциран, осигурени са 15 прожектора за осветяване през нощта, 30 химически туалетни и 15 контейнера, които се почистват ежедневно при строго спазване на противоепидемичните мерки за ограничаване разпространението на заразата. От днес дезинфекцират всички тирове, влизащи и пребиваващи на временния паркинг на бившото летище Узунджово. Превантивната мярка е с цел ограничаване разпространението на коронавируса на територията на областта. Това съобщи областният управител доктор Стефка Здравкова. Тя е категорична, че са взети всички предпазни мерки и гражданите на Хасково могат да бъдат спокойни. Съоръжението за дезинфекция на камионите е монтирано на входа на буферния паркинг. То представлява метална конструкция в П-образна форма, по която има пръскащи устройства. Системата започна официално днес да работи, вчера беше поставена. Дезинфекцират се всички транспортни средства, които влизат на територията на буферния паркинг на летище Узунджово. Дезинфектанта, който се ползва, е натриев хипохлорид от списъка на разрешените дезинфектанти. Системата е изградена от частна фирма по искане на агенция Пътна инфраструктура и областния управител. В момента на територията на буферния паркинг има 165 камиона, 158 камиона днеска се
преминали и са били пропуснати към контролно-пропускателния пункт на капитан Андреево. Мястото се почиства ежедневно. Там имат изключително добри санитарно-хигиенни условия. Шофьорите с 24-часова охрана са. Не вярвам, че има някъде паркинг в Европа с 24-часова жива охрана, в която се включиха и МВР, гранична полиция, тол системата. Здравкова е категорична, че гражданите на Хасково могат да бъдат спокойни, че са взети всички мерки за недопускане на каквито и да било зарази в региона. Всички шофьори, които са на територията на паркинга, нямат право да излизат от буферния паркинг. Има осигурен кетеринг от различни фирми, които доставят до тях храна и не се допущат навънка да излизат без камионите си. Тоест, те влизат под конвой на МВР и излизат под конвой на МВР. Освен храна, на шофьорите се раздават ръкавици, маски и дезинфектанти. Още трима души са нарушили задължителната карантина от 14 дни в Хасково. Това са двама мъже, баща и син на 46 и 22 години и жена на 27 години. Те са нарушили забраната да излизат от домовете си. По случаите са образувани досъдебни производства, съобщават от прокуратурата. На 27 март при полицейска проверка тримата нарушители не са били открити по домовете си. В проведен разговор по телефона синът и бащата обяснили, че отишли на погребение на техен близък. От полицията им е било разпоредено веднага да се преберат на посочения за карантината адрес. 27-годишната жена е от Хасковско село. Тя също не е била от дома си, а е била открита да върви по улицата заедно с две малолетни деца. Жената обяснила, че е ходила до магазина, за да си купи цигари. Припомняме, че делата за неспазването на карантината са взети под специален надзор от апелативна прокуратура Пловдив, съгласно заповед на главния прокурор. След влезли в сила законодателни промени, наказанието за нарушаване на наредба, правила или мерки, издадени против разпространяването или появяването на заразна болест по време на епидемия, пандемия или извънредно положение, е до 5 години лишаване от свобода и глоба в размер от 10 до 50 хиляди лева. 220 лица са поставени под карантина в община Димитровград. Цифрата е динамична и се променя ежедневно, съобщават от администрацията. Това са хора под наблюдение за поява на симптоми. Към момента в община Димитровград няма регистриран случай на заразен с коронавирус. 8 са съставените актове за нарушаване на забраната за посещение на паркове. 13 досъдебни производства за нарушаване на карантината са образувани досега в община Димитровград. Екипите на полицията засилиха проверките в паркове и пешеходни зони. След отправени предупреждения вече се съставят и актове за нарушение на забраната. 5000 лева е размерът на глобата. В Димитровград през почивните дни вече има съставени актове. Продължава доставката на дезинфекционни препарати. 273 са заявките, като 230 вече са изпълнени. Екипите работят и днес на терен. До дни ще бъде разработена специална информационна платформа, която ще поддържа база данни за регистрираните доброволци. Първоначално в системата ще бъдат интегрирани всички регистрирани доброволци от БЧК и Главна дирекция Пожарна безопасност и защита на населението. Всички постъпили данни ще бъдат проверявани автоматично от службите на МВР с цел избягване на опитите за злоупотреба от криминално проявени лица. Доброволците ще бъдат насочвани към съдействие на институциите и общинските администрации в подкрепа на медицинските заведения, социалните служби РЗИ, службите на реда и КПП-тата в областните градове. 63 възрастни хора са получили досега храна и лекарства до дома. От община Димитровград напомнят, че всеки, който има нужда от доставка на храна и лекарства, може да направи заявка на изписаните телефони. Община Смолян подготвя бивше ученическо общежитие да стане сграда, където да се настаняват хора под карантина в случай, че няма къде да останат. При нужда спортната зала в града може да се превърне в полева болница, каза секретарят на общината Момчил Николов. Той уточни, че в момента няма такава необходимост. Два етажа от бившето ученическо общежитие в смолянския квартал Райково се чистят и пригаждат, за да станат обитаеми. Сградата дълго време не е използвана. Ако има хора, които са поставени под карантина, а няма къде да бъдат карантинирани, да имаме готови помещения, в които да ги карантинираме. Според Никол, в момента не е необходимо в Смолян да се разгръща полева болница, но при нужда в такава може да се превърне спортната зала. Болницата на този етап
има достатъчно легла, които могат да покрият нуждите на, ако има заболели, да не дава Господ. А при нужда, винаги бихме могли да предоставим спортната зала, разбира се, и военните в много случаи са ни помагали при бедствия, кризи. 7 са вече случаите на заразени с коронавирус в Смолянско. Новите положителни проби излязоха през уикенда. Единият е на 73-годишен мъж от Чепеларе. Той е приет в инфекциозното отделение на областната болница преди дни с пневмония и лек инсулт. Състоянието му е стабилно. Другият случай е на 32-годишен мъж от Смолян, син на един от вече заразените. Контактите им вече са проучени. Изпратени са и проби. Пакет от мерки предлага туристическият бранш на правителството с идеята да оцелее в условия на криза. При затворени хотели и ресторанти сезонните работници вече са освободени. На тези, които са останали, няма как да се плаща, твърдят от бранша. Вижте подробностите. Още с началото на извънредното положение ресторанти и хотели затвориха. Така наречените сезонни работници бяха освободени. Има много скъпо платен административно-управленски персонал, който управляват процесите и няма как да се лишиме от тези кадри. Има и хора, които трябва да останат, за да охраняват физически обектите, да се занимават с техническите неща, които са свързани в този хотел. Тоест, ние при затворен хотел освобождаваме само работниците, които се занимават с изпълнителска дейност, т.е. сервитьори, готвачи, администратори и така нататък. На оставащия на работа персонал няма как да се плаща по схемата 60 на 40, защото един затворен хотел не може да плати своите 40% плюс осигуровките, казват от туристическия бранш. И искат държавата да поеме 60 на 100 от възнагражденията. За да може да запазим персонала, който в последствие ще запази бизнеса туристическия, а туристическия бизнес пък ще внася своя дан в фиска на държавата. И за това, като втора мярка е хубаво да се даде и данъчна ваканция за достатъчен период, за да могат фирмите да се възстановят. Също така трябва да се помисли за разсрочване на кредити на фирми и физически лица в туризма, защото те в момента, като не работи дареното заведение или хотел, няма откъде приходи, с които да се попълват тези задължения. Другото, което смятат като работеща мярка, е когато кризата отмине, да се насърчи вътрешния туризъм. Когато всичко си дойде на място, българите обикновено тръгват в Гърция, Турция. Този път, ако от 100 единици почивка струва на българина, да кажем 25%, 30% да бъдат снижена цената на самия хотелиер. Другите 50% да ги плати лицето и 25% държавата да допълни. Туристическият бранш беше включен като непосредствено пострадал в министерското постановление. Колко от тях ще се възползват от икономическите мерки на правителството, предстои да видим. Така се разделяме. ЕТВ ви призовава, останете си вкъщи.